Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Свещичка, което търси светлото и топлото във всеки от нас. В този брой ще си говорим с Зорница Велкова. Здравей, Зорница! Здравей, Калуян! Благодаря, че ни гостуваш. Ще се радваме да ни разкажеш за марката Веледа. Да, и аз благодаря за поканата. За мен е удоволствие, че ще имам възможността да разкажа повече за света на Веледа, който определено можем да наречем един по-различен свят. Въпреки, че говорим за козметика, марката Веледа определено е един цял свят или една цяла вселена, както каза и самия основател на Веледа. Разкажи ни за основаването. Да, ще ви разкажа. Може би е винаги добре да започна с това или изобщо да поясна какво имам предвид, когато говоря за един различен свят, говоряки за Веледа. Защото всъщност зад Веледа стои една цяла философия. Марката е с повече от 100, близо 100 годишен всъщност опит и традиции, тъй като всичко тръгва от основаването ѝ през 1921 година от двама основни човека. Това е австрийският философ Рудолф Штайнер и холандската лекарка Ита Вегман, които двамата се умяват да обединят философията и науката в това да дадат възможността на нас, хората, да се грижим за себе си, за нашия кожа, за нашия организъм по един изцяло естествен и природосъобразен начин. Интересното тук, разбира се, идва от първо от австрийския философ Рудолф Штайнер, който е основател също така на биодинамичното земеделие, за което знам, че вие обичате и да споделяте и да имате много информация в сайта, така че там също ще можем да съчетаем с това каква информация имате вие. Сигурно съм, че тя е много полезна. Но това е нещото, което стои изцяло зад философията на марката, тъй като, както знаете, Рудолф Штайнер, освен основател на биодинамичното земеделие, той обединява своите познания, всичко, което той изповядва като философия под името антропософия, което означава наука за човешката мъдрост. И също така на тази практика, на тези ценности, на тези принципи на антропософията, чието създател Рудолф Штайнер, знаете, че се основават така наречените Валдорфски училища, градините Монтесьори, биодинамичните земеделия, антропософията като цяло. И съответно марката Веледа, която е един естествен продължител на всичко това. Интересното тук е начинът, по който Веледа цялостно затваря цикла на производство на своите продукти. От това сама да отглежда растенията, които използва в своите биодинамични градини, които са най-големите в Европа. В момента, на днешна дата, градините на марката, основните градини, най-големите градини, както споменах, се намират в едно много китно малко градче, което се казва Швебиш Гмюнд. Намира се между Штутгарт и Мюнхен, някъде около 70 км от Штутгарт, по посока Мюнхен. Същевременно Веледа имат допълнително градини във Франция и Швейцария, но основните градини там, където се гледат най-много растения, където е производството, където се произвеждат опаковките, тинктурите и крайните продукти и съответно се отглеждат най-много като вид растения, използвани в лечебните продукти на Веледа, се намират именно в Швебиш Гмюнд. Лично аз, като човек, който се занимава и с маркетинг, дълго време ми беше необходимо да повярвам. Всичко това се случи в момента, в който отидах в градините, когато гостувах там. И мога да кажа, че от този ден нататък, който беше за първи път преди близо 5 години, моето разбиране, моята гледна точка за света, мирогледа ми, светогледа ми и всичко останало се промени, именно виждайки как функционира действителност организмът, наречен Веледа. Още на входа на градините, с влизането ми там, т.е. когато те посочиха мястото, където са градините и че ще ни предстои разглеждането им, единственото нещо, което се виждаше, беше гъста гора, или поне на първ поглед това виждах. Много растения, като дървета, различни видове, храсти, което това обяснението на нашата водачка тогава беше, че всъщност това е живия плет, който обхожда всичките малко над 20 хектара градини, биодинамични, на Веледа, в Швебиш Гмюнд. Идеята на този жив плет, който още на входа на градините те посреща, всъщност от една страна е действително да бъде
естествена среда за много и важни видове животинки, които са необходими за поддържането на екоравновесието на Веледа, на градините на Веледа. Защото най-важно за тях е всъщност поддържането на едно цялостно екоравновесие. Много хора ме питат кое е по-различното и с какво биодинамичното земеделие, да кажем, различно от органичното или от биоземеделието, изобщо от земеделието, особено на хора, които по-малко познават тази част от не само от Веледа, а принципно от производството на натурална козметика. Различното е наистина принципите, които и възможността да се създаде наистина едно цялостно екоравновесие, разглеждайки градината с всяка една съставна част като жив организъм. Всъщност един от основните принципи на Рудолф Штайнер е и това, което стои зад разбирането на биодинамичното земеделие и градините на Веледа, е, че той е жив организъм, който е необходимо да се разглежда като едно цяло, но над физическото. Какво имам предвид тук? Както казах, още на входа вие се сблъсквате с един жив плет, който освен това да бъде естествена среда и дом на много и най-разнообразни животински видове насекоми, също така той пази градините от климатични условия, но и не по-малко важно е подпочвено да предпазим градините на Веледа от, да кажем, конвенционално отглеждани градини в близост до биодинамичните градини на Веледа. За Веледа и за биодинамичната земеделие, колкото е важно това, което виждаме от почвата нагоре, толкова е важно и какво виждаме от почвата надолу или това, което всъщност не виждаме за нас, но дори те смятат, че това е още по-богат жив свят, към който също трябва да насочим внимание и енергия в това да се грижим, цялостно да разглеждаме организма, не само в физическата му обвивка, но и в дълбочина. Тук има много символика в интерес на истината. Затова използвах думата физическо и духовно, може би до някаква степен сега ще спомена, защото целта на Веледа е да подпомогне цялостно нашият организъм, не само с едно външно приложение на подходящ натурален продукт, а разглеждайки цялостното му въздействие на организма, както в дълбочина, така и на емоционално, духовно и вече на физическо ниво. Също, разбира се, това идва от основателя на марката и от принципите на антропософията, която разглеждаме. Интересно за градините, това, което мога да споделя от личен опит, също е, че дори водата, която Веледа използват, е естествено пречистена, като тя първо минава през едно огромно корито с дървесни трици, дървесни тръготини, след което минава през поле от бамбуци, през тяхната коренова система и се влива в едно естествено езерце, където освен, че тази вода е използвана за напояването на градините, също така това е са естествени водоеми за всички животинки, които присъстват в градините на Веледа. Друго интересно е как те разглеждат насекомите, тъй като, както знаете, за да се запази екоравновесието, това може би е една от най-съставните живи организми в градините. Те имат така наречените хотели за насекоми, до всяко една по-голяма къс в градините, което представляват едни дървени къщички, може би някъде около близо 2 метра високи, с създадени естествена и дървесна среда за много и най-разнообразни видове насекоми, които, както те самите казват, без тях организмът не може да функционира. И също така те са много съставна част тогава, когато е необходимо да се борим и срещу вредители в биодинамичните градини на Веледа. Обяснението на хората, които работят там, които също са много впечатляващи с начина, по който те са ангажирани с процеса, с отглеждането на растенията, с начина, по който те чувстват и ти дават емоцията за това, че работят там, което за нас е работата свързана с други неразположения, за тях не е така.
Но това ще ви кажа и за това след малко. Това, което беше мисълта, е, че при тях, да кажем, никога няма да видите една огромна плантация само с едни и същи растения. Защо? Защото те казват, ако едно растение порасне там, значи то е трябвало да бъде там. И дори, разбира се, дори плевели не се отстраняват до момент, в който не почнат да задушават растението, което се отглежда, но преди това по никакъв начин. Тоест, идеята ми е, че да се създаде оптимално екоравновесие, в една градина се засаждат различни видове растения, така както те вероят в природата, в естествена среда, за да може да бъде създадено екоравновесие. Когато се появи вредител, един от начините, които веля да се справят с това нещо, без да се налага да използват пестициди, тук може би и момента да кажа, че веля да не използват пестициди, изкуствени торове, изкуствени фактори за растеж, което биодинамични градини, това също е част от принципите за биодинамично земеделие. Тук веднага се поражда въпроса как тогава се спасяваме от вредители. Начинът, по който това се случва, е от една страна, когато се появи вредител, веля да сажа друго растение измежду това, което е необходимо за, да кажем, лечебния продукт или измежду лечебното растение, с идеята то да е по-атрактивно, да привлече вредителя и съответно да запазят целостта на лечебното растение, което им е необходимо на по-късен етап. Също така, беше любопитно това, че заговаряйки отново как те се справят с вредителите, особено по-едрите, които също са, нещо върху което се мисли, когато се говорим за такива мащаби на градини и биодинамично земеделие, беше техния полицейски патрул, в кавички разбира се, които бяха патрул от 15 гъски, които свободно се разхождаха между нас, но те бяха един от най-важните представители на градините и те го знаеха като че ли просто с начина, по който се движиха измежду нас. Интересното беше, че дори с тях има жена в градините на Вледа, която е създавала уникална хармония с тези животинки и буквално с една ръка се умяваше по някакъв начин да ги обединява, да ги прибира. И хората, които работят в градините, ми споделиха, че те се ужасяват при мисълта, че жената може да излезне в отпуска или да няма, защото всяка вечер буквално 20-30 човека се впускали в гонитба на полицейски патрул, за да ги приберат за вечерта, а тя, която е там, просто с едно движение се умява да се погрижи за тях. Действителност, хармонията и начина, по който се усещаш в света на Веледа, в биодинамичните им градини, е много специален. Друго интересно е, че разбира се, чисто климатично има растения, които, да кажем, харесват сенчести райони, като една специална папрат, която Веледа отглеждат, която вярва на принципно на сенчести места с много влажност. Затова и в своите градини те създават естествена среда, така наречените зелени тунели за растенията, които харесват влага и сенчести места. Тоест в градините може да видите много места, в които те по естествен начин създават естествени условия за растения, които да присъздат как те вереят в природата. Но същевременно дори те самите се убеждават, че за някои растения е по-важно и по-ценно да бъдат отглеждани при тях в биодинамичните им градини, защото те подпомагат дори техните процеси с специален компост, който използват, с специално наторяване, което също е интересно, когато говорим за Рудолф Штайнер и биодинамичните земеделия. Предполагам, може би и вие сте говорили в даден момент. Друг интересен момент в градините, което на мен много силно впечатление също ми направи, е тяхната брезова горичка. Едно от най-важните неща за Веледа също са хората, които работят в градините им. И това, че всичко там се бере на ръка в определени часове на деня, когато растението е най-силно обърнато към слънцето, когато екстрактите му и най-ценните му сокове са в именно горната част на растението. А хората там, освен това, че им се осигурява и те са изключително социални в това да се грижат, хората, които работят в градините, да са осигурени,
да кажем, жените, които имат деца, да имат детски градини непосредствено до градините, да бъде осигурено места за отдих, за спорт, за движение. Така символично към своите служители, преди повече от 10 години, те решават за всяко едно бебе, родено в екипа на хората, работещи за Веледа, да се засажда по едно брезово дървче. И действително на днешна дата чувстват личен ангажимент към тази гора от брезови дръвчета. И е много интересно, като видиш, всеки разпознава своето дръвче, има така личната грижа за това да го обгрижва, да му говори, колкото е странно да звучи. И заговаряйки за това как хората се обръщат към градините, мога да споделя, че дойде момент, в който те да ни покажат кой е техният най-добър приятел в градините. И това се оказа един дървен кладенец, където веле да бъркат техния компост, специална пречистена вода, както казах, по този естествен начин, съчетание с разнообразие от билки и растения, които ежедневно различен човек застава на кладенеца с един огромен дървен посуд, така, как да кажа, то представлява като огромна дървена пръчка, която стига до буквално до почти до дъното на този дървен кладенец. Те бъркат този компост и те вярват, че водата също има душа. И те ни споделиха, че това е техния най-добър приятел, че този компост, всичко, което се случва в този кладенец, е мястото, което те споделят всичките си емоции, всичките си радости и не само. Затова те го възприемат като най-добър приятел и прикарват с часове наред всеки ден различни хора, които да бъркат и да споделят и да възприемат този компост като оптимална грижа за растенията. Друго интересно, което мога да споделя за срещата ми с градините на Веледа и защо това, което стои зад Веледа, идвайки от принципите на биодинамичното земеделие, е може би това, че когато говорим за продуктите на Веледа, ако вече излезнем от концепцията на само на градините, стъпвайки отново на принципите на антропософията, мога да кажа, че целта на марката Веледа е да излезне извън физическото. Тоест, всеки един продукт и растението, което се използва за направата му, съответно цели да създаде не само да подпомогне естествените процеси в организма, за да поддържаме и да постигнем здравословно състояние и да го поддържаме, но той да повлияе на емоционално ниво, да кажем с естествените аромати, които Веле да използват, защото всеки един аромат, който те използват, има някакъв смисъл в това той да повлияе емоционално. И същевременно, когато говорим за продукт, който е изцяло взет от природата, но с идеята да бъде върнат в природата, това действа по някакъв начин и на духовно ниво, с идеята, че ние подпомагаме не само себе си, а и нашите близки, околната среда, всичко, което ни заобикаля. Затова и примерно мога да така да дам един мисля полезен пример за това как Веле да се спират на кои растения да използват. Всъщност, когато има момент, в който Веле да първо, когато да кажем, те насочат вниманието си към растение, когато преди да го използва за своя продукт, те 4 години подред започват отглеждането в биодинамичните си градини. Съответно, използват първите 4 реколти като за наторяване за следващата, за това да са максимално сигурен, че е изчистен цялостно процеса, че разбират какъв е процеса, как растението вере, от какво се нуждае, как се храни, кои са неговите процеси, неговият организъм, по какъв начин е в целия организъм, за да го използват. Чисто климатично обаче Велена няма как да отглежда всички растения, които използват в своите биодинамични градини. Затова много ценно за организацията, за компанията Веледа е това, че те инвестират и в така наречения fair trade или в чисти отношения с
други земевладелци, ферми в цял свят, където те дават ноу-хау за това как да се отглежда по принципите на биодинамичното земеделие и също така инвестират в така нареченото устойчиво развитие. Тоест, да използват ресурсите, които им взимат от природата, по начин, по който природата да може за същото това време да ги обнови, т.е. да ги създаде наново и същевременно да направим така, че там откъдето вземем едно растение, оттам да пораснат две или три. Това са много дългосрочни проекти, които Веле да прави в различни държави, да кажем арниката, която използват, те взимат от Румъния, от едно градче близо до Карпатите, имайки свои посланици, които обикалят света и намират такъв тип ферми или земевладелци, които са готови да се потопят в света на Веле. Интересно е, примерно, за да дам пример, да кажем в своята хидратираща серия за лице, Веле да използват корен от ирис. Защо? Защото ириса е изключително адаптивно растение. Него може да го срещнете както в високите планински райони, в малки непокътнати места, които е трудно дори ние хората да достигнем, така и в пустинята на тотално различен климат. Това растение е растение, което може да се адаптира и да оцелее в всяка една такава екстремна среда и условия. Всичко това идва благодарение на неговия корен, който е буквално като резервуарче, където се складира вода и същевременно в периодите на суша, дори в места, в които две седмици, да кажем, три седмици не е имало валежи, ви може да забележите, заглеждайки се по цвета, капчица, като водна капчица, което всъщност идва от това резервуарче, което има в корена и което храни растението в периодите на суша. Ето защо в своята хидратираща серия Веле да първо изучават растението, как то вере в природата, как то оцелява, какво дава на природата, какво взима от природата, какъв е процеса. И чак след това те избират именно това растение за своя продукт. Същевременно всяка една част от растението те използват в производствения си процес, който също е оптимално изчистен. Много специално е действително да се видят и мястото, където Веле да обработват и произвеждат своите продукти и препоръчвам на всеки, който има път към Schwäbisch Gmünd да отиде до там, защото там може да се разгледат градините, да се запознаят отблизко всеки, който има желание с и производствения процес. При производствения процес ние, когато бяхме допуснати, бяхме буквално само очите ни се виждаха, бяхме опаковани от всякъде с това да максимално да бъде защитени растителните екстракти и местата, които се обработват, на които се обработват. Но също в сградата, да кажем, те използват естествена климатична система. Чувате водопади вътре в залата, отвънка в сградата, отвънка виждате малки езерца, които те създават естествена климатична система, т.е. минимизират използването на ток, но въпреки необходимостта, нали, когато говорим за производство, всичко гледат да е почти 94% от изцялото за възобновяеми източници. Така че те разглеждат и това като част от живият организъм, който е необходим за това да поддържаме отново природата и равновесието. Също, да кажем, интересен момент е, когато говорим за невена. Невена е една от първите култури, които Веле да започва да отглеждат своите биодинамични градини. И това е растението, което те използват за своята детска и бебешка серия. Защото ако ние възрастните по някой път сме склонни да не четем достатъчно или да не сме чак толкова крайни в това какво да използваме, със сигурност не правим изключение тогава, когато говорим за грижата за нашето малко бебе или периода на бременност, за малкото ни бебе, след това по-късно за децата ни. Затова и най-развитата, топлата, най-слънчевата част от серията на Веле, това е детската и бебешка серия с основа на невени лайка.
където мога да кажа, че Невенът в градините на Веледа е буквално издигнат в култ. Всичко там, както ви казах, се бере на ръка в определени часове на деня. Това е най-затоплящата серия, ако мога така да кажа, защото буквално, когато говорим за едно биодинамично растение или поне растение, отглеждано по тези принципи, то ни дава възможността буквално да вземем слънцето и да го потопим в нашата кожа, и това се усеща още с първите нанасения на един такъв продукт, който затопля кожата, който моментално се усеща и усвоява като нещо свое. Интересното е, че когато говорим за изцяло натурални продукти, каквито са Веледа, едно от най-важните неща е, че когато говорим за изцяло природен продукт, особено маслата, които те използват, те ги правят от студено пресовани растения, за да може да се доближават най-близко до човешките липиди. И когато няма използването на конвенционални съставки или на химични компоненти, тогава, когато нанесем един такъв продукт, той действително се възприема като нещо, кожата го възприема като нещо свое, и това позволява съответно проникването му в дълбочина и цялостното му въздействие. Но това е едната част. Другата част е, че естествените аромати, които Веледа използва, защото при Веледа, освен цялостно формулата на продукта, така и част от която са ароматите, тинктурите, т.е. цветовете на продукта, всичко това е взаимствено именно при изцяло от природата, изцяло от растението като такова. Затова и казах, че всяка една част от растението Веледа използва за нещо. Дори отново стъпвайки на принципите на антропософията, те разглеждат и сравняват растението с човешкото тяло и с виталните процеси, които протичат тук. Но когато говорим за естествените аромати, това е другото ниво, на което действат продуктите, а именно ароматерапевтичното ниво, когато се използват естествени етерични масла. Те въздействат емоционално с това да ободряват сетивата. Пример ще дам, да кажем, душ гелани с арника. От една страна, водещото растение арникът. Както ви казах, той се отглежда в Румъния, в едно малко граче. Той е диворастяща култура. Интересното там е, че когато посланика на Веледа открива залежите от арника, той е много чуден, защото в близост до тази огромна плантация с диворастяща арника имало само едно малко селце, което е било почти обезлюдено, имало е по-малко от стотина жителя. И било много трудно за тях да се свържат с хората, които са отговорни за това, могат ли те да ползват този ценен природен ресурс, по какъв начин и как могат те да върнат живота на това селце, на хората там, с това да използват дори и този ресурс. За щастие те успяват, сключват дългогодишен проект за 50 години за това да се грижат за устойчивото развитие на този район, не само за растението, но и за хората там. Това село се възродява буквално. Те правят църква, училище за децата, които се връщат с своите родители, детски градини. И интересното е, че когато ги питат, когато питат съответно жителите на селцето, какво още могат да направят с тях за това, че им дават да използват ресурса на залежите от арника. Това, което те казват, е футболно игрище. Не е както ние си мислим, че могат да поискат всичко останало. Всъщност те са им дали възможността да поискат каквото решат те. Това, което те са поискали, е футболно игрище. И обяснението на Вреда, може би, отново е, че не е случайно, защото арниката е растение, което на пръв поглед изглежда много финно. Но всъщност това е едно от най-жиловите растения, които буквално имитират мускулните нишки и влакна. И затова неговото въздействие всъщност е основно на мускулите, на проблеми с ставите. Същевременно, когато имаш отток, синина, този продукт разнася, този екстракт от арника разнася, спомага за оттоци на синини. Така че един продукт, който начина по който действа е начина по който изглежда, начина по който го докосваш, ти имаш усещането за тази устойчивост и здравина, която след това получаваш. Затова и всяка една серия, да кажем, при Веледа, има това име на водещото растение, чиято концепция, чиято философия заляга зад съответния продукт.
Същевременно обаче това, което откъдето тръгнах, е всъщност, че освен екстракт от арника, който носи продукта, да кажем при маслото и душгела, се използват и, да кажем, етерично масло от розмарин, чиято функция да ободри, да събуди сетивата, защото когато говорим за активно движение, за необходимостта да релаксираш тави или мускули, то е необходимо и да тонизираме сетивата с това да искаме да се движим. Така че да повлияем на ароматерапевтично ниво, затова и използваме съответно маслото от розмарин. Същевременно те използват и малко масло от лавандула, етерично масло, което пък вечерно време, след активно движение или след тези активно динамичен начин на живот, който водим, вечерно време това да ни релаксира, да ни успокои, да успокои сетивата, така че да може да спим спокойно. Затова казвам, че когато разглеждаме продукти на Веледа и в концепцията и философията, говорим за надхвърляне над физическото, с това да въздействаме на всички сетива. Дори важно приведе начина, по който използваме продуктите, по който прилагаме продуктите, защото това помага за процеса на проникване, за процеса на усещане и цялостно възприятие на това, което даваме, и това да се свържим с него и да се свържим и с природата, такава каквато Веледа я виждате. Интересно, може би, ще бъде за хората, които им интересен разказ за Веледа, откъде идва името Веледа и какво всъщност пресъздава логото, защото тук също зад него стои Рудолф Штайнер. Всъщност Веледа идва от келтски и означава грижовница, лечителка, като това е била жена, която е живяла при живе през първи век след новата ера в едно малко градче, където по-късно всъщност всичко започва. Градчето се казва Арлесхайм и се намира до Базел в Швейцария. Затова и някъде при Веледа и някои хора ще кажат, това е швейцарска марка. Да, това е така, защото там е създадена фирмата майка, там Рудолф Штайнер поставил началото заедно с Сита Вегман. Оттам идва и неговото вдъхновение за името на Веледа, идвайки от тази жена, Веледа, която е доказала, че изцяло чрез силата на природата няма проблем в нашето тяло, нашето организъм, който да не може да бъде разрешен. Затова Рудолф Штайнер, почитайки силата на Веледа, на тази жена и нейната философия, в която той по-късно развива с цяла една наука, наречена антропософия, той дава името Веледа. В самото лого също има много символика, така че ще ви покажа тук, дано да се вижда. Всъщност тази линия, която се намира в средата на логото, е индивида, като център на света, като център на Вселената. Защото дори сега да се огледаме един в друг, ще видим, че ние сме индивиди, носейки своята индивидуалност и че няма два индивида еднакви сами по себе си. Че индивида като такъв е в център на света и той носи своята индивидуалност. Като съответната линия, която е вълнообразната линия, която обгръща буквално индивида, това е цялостния жизнен цикъл, живота или жизненият цикъл на индивида с така низовете от падения и радости, болки, хубави моменти в живота, създавайки именно усещането, че понякога път сме получаваме, но понякога път е необходимо и да дадем от себе си. И това е живота. Нали, той не е само хубаво или не е само лошо. И това е една символика, която също допълнително вече, когато говорим за лечебната част от Веледа, също цели да пресъздаде змията, която е характерна пък за аптеките. Знаете, може би сте се заглеждали към всяко едно лого на аптека. Тази змия, която също е характерна, с това да даваме усещането за лечение, т.е. за грижа. И съответно тази извита линия, която тук в горната част има една изключителна символика, всъщност тези две линии пресъздават процеса на даване и взимане от една страна, за който Веледа
и изобщо принципите на тропософия поставят в една базова основа, процеса на даване и взимане, или също така на нуждаещия се човек и на даващата грижа, лечителка, жена, веледа, която дава съответната грижа. Тези кръгове също не са случайни, които обхождат и вече, които правят, нали, знаете, кръга също е една така, един измерител на начина, по който се вижда света в един кръг. Но и това, че тези, виждате, едни по-светли и по-тъмни линии, също така те могат да бъдат на други места, може да срещнете логото с буквално ясно очертание и линия, но това именно са основните принципи на Веледа, които те изповядват, а именно изцяло природни екстракти, устойчиво развитие, естествени аромати, т.е. 7-те принципа, които са заложени цялостно зад марката Веледа. И разбира се, годината на производство, 1921, с това да се види, че наистина говорим за марка, която има много традиции, много история и много философия в себе си. Може би това, което ми се иска да, така, преди да дам няколко заключителни думи, е много често се среща, когато говорим за марка като Веледа, която има като обяснение изцяло натурална козметика, как е възможно една марка да не използва консерванти, защото тук говорим за марка, която няма консерванти, без изкуствени аромати, без изкуствени свидетели, мисля, че стана ясно. Естествено, един от първите въпроси, които се пораждат, е как тогава имаме срок на годност и какъв е той и как Веледа постига това нещо. Затова ми се иска да кажа с няколко думи как се случва това. Една от не по-малко важните части цялостната концепция и философия на Веледа са опаковките, които са много важна съставна част, помагаща за това да не се използват синтетични консерванти. Да кажем, всички продукти на изцяло масна основа са в стъкло. Знаете, стъклото е един от елементите, които се умяват да запазят най-добре ценните растителни масла, като тук в това растително масло, от една страна, казахме опаковката, е начинът, по който Веледа се умява да дадат някакъв срок на годност. И от друга страна, продуктите, които са изцяло на масна основа, те използват етерични масла, но в малък процент, 0,4% средно, което да буквално да запечата и да консервира, в кавички, разбира се, по един естествен начин продукта. След запечатването му, това позволява срок на годност 2 години, 2 години и половина. Затова и, както знаете, европейски, може би сте чували ли преди това, че пример, по закон, когато една марка има срок на годност под 36 месеца, тя е длъжна да упомене точен срок на годност на своите продукти. Когато има над 36 месеца срок на годност, тогава тя не е длъжна да има точен срок на годност, а само период след отваряне. Тези бурканчета, които си винаги сме ги забелязвали. Затова и това може също да е индикация и да се проследи това, че на всеки един продукт на Веледа има точен срок на годност, защото той е обикновено 2 години, 2 години и половина след датата на производство. Но това е периода преди отваряне. Само ще кажа, че при продуктите на масна основа това е начина, но тъй като има и много продукти на водна основа, всички продукти все пак за лице, емулсии, кремове за лице, те използват основно алуминиеви туби, в които обаче не използват никакъв никел в състава на тубата. И освен това вътре е облечена с смола, която още веднъж да предпази самия продукт от съприкосновение с опаковката. Тук при продуктите на водна основа, естественият консервант, отново в кавички, който Веледа използват, е алкохол, но това не е конвенционален алкохол, а Веледа използват алкохол, който извличат от естествената ферментация на зърнени култури.
Тези зърнени култури те отглеждат в Италия отново по принципите на биодинамичното земеделие и при съответния процес на ферментация, благодарение на специфични ензими, те извличат всъщност алкохол, който използват като естествен консервант в продуктите на водна основа. И отново упаковките, които... Тоест тези две неща, по този начин те се умяват да достигнат срок от 2 години, 2 години и половина. Вече след отваряне, при Веледа няма да видите този знак на бурканче, в който пише 18-24 месеца и така нататък. Първо най-важно, разбира се, условията, в които ще държим продуктите, това да те са на стайна температура, да не са в екстремни условия на слънце или пък на много студено. Когато са гледани на стената, когато, как казах, гледане на Алексена, говоря за растения, но когато съхраняваме продукта на нормални условия, това, което Веледа обещават за 5-6 месеца, като 6 месеца, може би един от така оптималните периоди, в които да използваме продукта, което е напълно достатъчно да ни свърши съответния продукт, без той да се развали. Но със сигурност, ако го забравя, ако вече веднъж сме го отворили, знаете, вътре навлиза светлина, въздух, започва процес на окисляване и е важно да използваме продукта си. Затова, ако веднъж сме отворили нашия продукт и случайно го забравим в някой шкаф, сигурно след няколко месеца, отваряйки го отново, той ще бъде вече с нарушени функции, свойства и ще усещаме това и по аромата, който започва да ухае не толкова приятно, както преди това. Важно е да знаем, че когато отворим продукта на Веледа, това, което ще усетим, е естествения аромат на билките, които марката използва, защото особено ако до момента не сме използвали подобен тип продукти, това е малко стряскащо и понякога това е нещо, което отблъсква първоначално, това да не ни мирише на скъп парфюм, а да ни мирише на природа и на растение. Също така важно е да знаем, че да кажем продуктите, които са за отмиване, било то душ геловете или пастите за зъби, шампуаните, да не очакваме богата пяна, така както сме свикнали от конвенционалните продукти, защото тук нямаме сулфат, който да разпени. Знаете, сулфатите са съставките, които разпенват. Също така, когато говорим за шампуаните, да кажем за използвайки ги дори за децата, ние сме свикнали, когато използваме конвенционали или хората, които до момента са използвали конвенционално измиващ продукт, след това да имаме едно усещане за буквално за скърцане. Защото сулфатите са тези, които да, те отмиват замърсяванията, но отмиват и ценните липиди, ценните мазнини от кожата, от косама, от скалпа, от всяка една част на нашето тяло. Когато една марка не използва сулфати, тогава ние отмиваме замърсяванията, стимулираме сетивата с ароматите, които използваме, но и запазваме ценните липиди, които са ни необходими, за това да поддържаме хидратацията, хидролипидния филм на нашата кожа. Затова и усещането не е на скърцане, на сухота, а по-скоро усещането за грижа. Но ако отново сме свикнали да имаме това усещане за скърцане и за буквално изсушаване и издърпване, това при изцяло натуралните продукти на Веледа трябва да сме подготвени. Е важно да сме подготвени всъщност, че това няма да се случи. Да кажем пастите за зъби. Тук може би ще ми е най-лесно да опиша какво имам предвид, когато говоря за Веледа и всичко това. Това е нашата паста за зъби с соли. Знам, че и ти си правил, да. Това е още името, паста за зъби с соли, с цел избелване на зъбите. Много интересно, че когато кажеш думата избелване, асоциацията за нещо агресивно, нещо силно. Но как се случва това при Веледа? Ето един естествен начин, който те са намерили да, с което да поддържаме бели зъбите, е чрез сода и морска сол. Знаете, едно време бабите, нашите баби са използвали именно сода да почистят зъбите си. Тя по-късно е забранена в чистия си вид да се използва. Затова не казвам, че тази паста зъби е само с сода. Това е една цялостна формула. Но стъпвайки на морска сол и сода, защо? Защото солта стимулира естественото слюнкоотделяне и по този начин слюнката е естествен филтър срещу плака.
Аз съответно содата е тази, която спомага без да нарушава имайла, без да нарушава целостта на нашите зъби, да почисти и да даде усещането за свежест. А колкото вече по-дълго използваме паста за зъби, толкова вече повече виждаме и ефекта по отношение на избелващия ефект. До тук хубавата част, но това, което искам да обърна внимание. Пастата за зъби не е бяла или розова, както сме свикнали да виждаме повечето пасти. Тя е кихлибарна на цвят, ще покажа да се вижда, защото няма изкуствено цветител, който да направи бяла или розова. Освен това, тя не се пени, защото няма сулфат, който да я разпени. И на трето място, тя остава леко солен вкус, отново заради естествения състав, който има. Затова, ако до момента не сме използвали подобен продукт, използвайки го за първи път, аз мога лично да споделя мнението си, опита си, че когато за първи път я използвах, аз самата я изплюх. И си казах, какво е това? Но първо, когато разбереш всичко, което стои зад Веледа, и когато знаеш, че един такъв продукт не се грижи само за себе си, а и в своята цялост, той е взет от природата и се връща отново там. И когато разбереш защо не ти се пени, защо не е бяло, откъде идва всичко това, така този продукт е на днешния един от любимите ми, с които аз не се разделям. Било то вкъщи, всички мои близки хора имат в банята си по един такъв продукт и той става неизменна част от теб. Важно е за Веледа да знаете, че да се знае, че колкото по-дълго използвам един такъв продукт, изобщо продукт с марка Веледа, толкова повече ние виждаме въздействието му както върху нас, така и върху нашето съзнание и върху начина, по който започваме да виждаме света и всичко заобикалящо ни. Затова и интересно, че говорим за козметика, но виждате, че през цялото време много малка част всъщност обърнахме внимание само на физическата част или на козметиката като такава, защото това е един наистина цял свят. Марката Веледа предлага много разнообразни продукти. Ние в България работим с козметичните продукти. Това са, както казах, бебешка и детска серия. Продукти за тяло, душ гелове, лосьони за тяло, масла за тяло с изключителни функции. Пастите за зъби, имаме мъжка серия също така. Интересни органични сокове от няколко билки, които подпомагат процесите отвътре навън, както и всеки един от останалите продукти. Също така Веледа имат и лекарствени продукти, хомеопатия, към която все още нямаме в България, но се надявам това да е един бъдещ проект, така наречените антропосовски медицински продукти, един ден да ги имаме в България, защото мисля, че те също могат да помогнат много в развитието на грижата, както за външно, така и вътрешно. Мисля, че всичко, което споделих за и от личния ми опит, и за марката, е нещо, което е важно, за което е важно да се говори. Затова изключително много благодаря за поканата. Аз имам някакво въпроса. Да, разбира се. Има ли в България земеделци, които да отглеждат за Веледа? Знаеш ли? Да, има. На днешна дата има градини, които се намират близо до Шумен, откъдето те взимат от части лавандолово масло, защото другата част от лавандулата те купуват от Молдова. Така че имаме и тук. Преди години също така те са взимали розово масло от тук, от близо до Карлово. Знаете, там също е много типичен район. Там и климата е изключително подходящ. Но това е бил проект, който е приключил за момента. Сега в момента розите, те имат проект много голям в Турция с едно изключително семейство, което аз имах възможност да се запозная, които също са много вързани, емоционално привързани към Веледа. Защото знаеш ли, че когато едно земеделие се гледа по принципите на биодинамичните земеделия, не по конвенционалните начини, производството му е по някой път 10, 15, 20 пъти по-малко като производство на
сравнявайки го, ако те гледат по конвенционалните начини. Така че тук наистина трябва да имаш разбирането и да носиш тази философия, за да може да си готов на развитието на този тип земеделие. Виждам, че на опаковките пише на японски. Да. Веледа на днешна дата оперират в над 50 държави на 5 континента. Това е наша голяма гордост, защото тази мрежа все повече се развива и Веледа също така е марка, която има различни, е основател на различни съюзи и организации във всеки един от континентите, съобразявайки се с всички регулации там, за това да са органа, който да инвестира, който да дава и който да развива цялостно философията, стъпвайки на принципите на антропософията. А в градините колко хора се грижат горе-долу за тези градини? Да, хората, които работят за Веледа, не само в Швебиш Гмюн, а и в останалите градини, изобщо хората на Веледа са над 2000 човека. Говоря за компанията, които работят. И както казах, когато се запознаеш с човек, работиш за Веледа, той ти дава усещането, носи ти усещането за хармония. Те са много усмихнати, изключително отзивчиви, въпреки че когато говорим за германци, нали, повечето пъти асоциацията ни е строгост, точност, строгост, да, това го носят относно строгите принципи и норми и всичко, което е необходимо, за да имат цялостно това, което до момента са изградили, но също така тази топлина, която може да видиш в очите на хората, работещи за Веледа, също е нещо, което е много ценно и затова, на което аз обръщам внимание. И доколкото сме говорили с основните двигатели на компанията, които са винаги там, когато и ние сме там, хората, които работят с Веледа, те обясняват, че това идва от тяхната философия наистина, да осигурят оптимална грижа и за хората, които работят, осигурявайки им пълния необходим стандарт, както в финансово и материално изражение, така и всичко допълнително, което е необходимо от човек да се чувства добре, работиш за компанията. А как се приема в България? Как посрещаме ние Веледа? Аз се радвам, че има така един нарастващ интерес, едно нарастващо разбиране към подобните продукти, за изцяло натурални продукти. Може би едно от нещата, което е важно за Веледа, е защото е сертификата, който марката има. И ще кажа защо. Знаете, преди време, изобщо и до ден на днешен, няма регламент в европейското законодателство или българското, което да каже коя марка може да се нарече натурална и коя не. Една марка може да има 5% в състава си растения и тя да се нарече натурална, или да има само един елемент в състава на продукта, който да е от органично производство и тя да каже, че е органична. Няма такъв орган, който да каже, не, вие не сте органични. Затова и в много хора се беше създал един негатив, че това е изцяло маркетинг, че няма такава биокозметика, натурална козметика, че това са измислици. Затова е важно да кажем и да споменем, гледайте сертификатите, защото именно когато една марка има сертификат, много е трудно, много е скъпо и много е ценно да имаш сертификат. Затова и Веледа всяка година може да се похвали с редица сертификати, на които отговаря. Особено последния сертификат за 2016 година. Аз мога да изпратя информация до теб и да я покажем на нашите хората, които ни гледат. Последният сертификат е именно за компания за устойчиво развитие. Нещо, с което Веледа много се гордеят, за всички принципи, които те следват и изповядват в световен мащаб. Те са спечелили една от най-престижните награди. Но и друга така гордост на Веледа е, че те са основатели на едни от председателите на организацията на ТРУ,
която е международна организация с нестопанска цел. Може да прочетете много на официалния сайт на Натру или да видите знака на Натру на всяка една опаковка на марката Веледа. Всъщност Натру е международна организация с нестопанска цел, както каза, която е създадена по изискване на Европейския съюз, за да обедини всички тези различни сертификати на различните държави, които са ни по-познати, БДЕХ, ЕКОСЕРТ и така нататък. Същевременно да създаде организация, която да обедини възможно най-високите критерии за качество не само на крайния продукт, но на производствения процес, на суровините, на начина по който се отглеждат растенията, начина по който след това се извличат екстрактите, на опаковките до крайния продукт, така че да гарантираме тази оптимална чистота. Защото дори един продукт да е натурален, да е от растения, ако той няма сертификат, по никакъв начин не може да се гарантира начина по който се отглеждат растенията. И съгласете се, че ако едни растения се отглеждат конвенционално с химия, с изкуствени торове, изкуствени фактори на растеж, които да стимулират по-бързи растеж на растението, то това всичко след това дава отношение и влияние към крайния продукт. Също производствения процес. Изключително важно е как протича там извлечването на екстракти, по какъв начин се обработват те, за да може да получим оптимално чистия природен продукт. Затова мисля, че е много важно да се знае, че Веледа не само имат този сертификат на ТРО, а и те са едни от основателите и председателите на организацията. Да, както и разликата между био и биодинамично, която всъщност е много съществена и съвсем едното е много по-трудно постижимо от другото. Нали? Да, заради всички тези принципи. Да. Чудесно. Благодаря, че така ни въведе в света на Веледа. И аз много благодаря още веднъж. Ще се радвам, ако някой, който изгледа видеото, иска да се свържи с нас или пък да прочете повече за Веледа. Нашия сайт veleda.bg е именно платформа на компанията Майка. Мястото, където Веледа решиха да споделят със света много интересни неща и за Ита Вегман, Рудолф Штайнер, градините на Веледа, начина по който проектите им по света за растенията, които се използват, съставните части на всеки един продукт, какво значат, откъде идват имената, тъй като аз мога да говоря още много, но това също е място, където може да се потопим в света на Веледа. Да, чудесно. Благодаря много, Калян, и аз още веднъж. Благодаря. Всичко най-добро и до нови срещи.